става, хора? Аз съм Кроко БГ. Днес сме с Съни Бро БГ и ще правим Бимбо чалендж. Както виждате, това са гнусните бомбони. Купихме ги от един голям магазин в Пловдив. Казва се Лекси. И той се тук намира под Гранда. Под Гранда се намира. И тук имаме малко сладолет. Заради вкуса, защото знаете на какво вкус сте опитвали. Вода. С лед. Няма да плюем бомбоните, дори да са гадни. Ще бъдем мъже. Като повечето хора, които ги ядат. Добре, да започваме. Ние, значи, чаленджа ще затварям очите, взимам едно, изяждам го и трябва да позная какво е. Айде, аз съм пръв. Какво лапна? Синьо ли беше това? Това е бубери. Това е бубери. Добре. Отворете. Добре, това е вкусно. Вкусно е, ама не знам какво е. Помисли. Не знам. Не е вкусно. Е, такова беше. Е, такова му се падна. Много е вкусно. Ние сме си взели от хубави и от лошите. Да, смесихме ги. Добре, този път ще го направя, ще взема бомбона и ще ви го покажа. И след това ще го изям. Добре. Виждате го, нали? Май това е гадно. Не, това е кокос. Това е кокос. Кокос ли е? Точно да. кокос. Много хубаво. Много ми харесва. Добре. Оправя вкуса. Покажи го. Добре, хора, да не знаете какво следва. Това са пол. Добре, хора, той позна. Правилно. Водата е пред теб, сладолет. Ето и хората днес. Добре, че ме сладолет. Сега Иван има едно гадно. Пък аз нямам нито едно. Добре. Между другото, той ска Иван, аз казвам Вало. Да знаете. Да няма излишни коментари. Моя ред. Виждате го? Това ще е вкусно. Лайм. Много хубаво. Има едно много приятен кисел вкус. Пожелайте му късмет. Тути фрути. Точно така. Морете. Това е много яко. Това е бомбона. Кокос. Много хубаво. Има вкус на истински кокос. Не знам как са докарали този вкус. Сега пина малко вода. Добре. Добре, това е вкусно. Ама не мога позна, човек. Ето като цвят беше. Те какво може? Портокал. Не знам. Добре, така. Добре. Сега имаме само хубави, което е странно, защото има едно пакетче лоши. И аз имам сопол. Ето го моя бомбон. Надявам се да е хубав.
Отново лям. Много приятен Само кисел вкус. вкусни, бе. Това е много голям късмет. Какво беше? Това е вкусно. Само вкусни. Няма лошо да е. Давай. Тук виждам няколко гадни. Ама повечето са вкусни. Мгм. Не знам защо. Ето го бомбона. Това ще е вкусно. Това е ли банан? Беше зелено. Не, това беше. Може би е нещо като... Не знам, този вкус ми е много познат. Банан, но някакси много неозрял. Хубаво беше. Окей. Може би, защото пакетчето с хубавите беше повече. Май. Пак вкусно. Ето хубаво беше. Пак също. Ама те доста червени има. Нали? Вижте. Доста са червените. Бре, моите, искам да стеля едно гадно да опитам вкуса на гадните, но... Пак също. Жълто. Само да лимон. Това, че чист лайм. Друг път ще се пада лайм. Късмет бе. За трети път едно и също му се пада. Е, това е. Пак ли червено е? Не. След около един месец или по-малко 3 седмици пак ще направим един, но с повече гадни. Ние ги купуваме те много от магазин. Лексито. Ако във вашия град има такъв магазин, купете си. Ще ви харесат. Гадните няма, но хубавите много. Ще купим 2 гадни и 1 вкусен. Да. Мой ред. Това може би ще е гадно. Или ще е хубаво? Не, ще е хубаво. Много е хубаво. Оле. Еми. Това много някакъв много странен вкус. О, ужас. О, не мога. Ужас като ужас, гадно или ужас като... Гадно като гадно, като ужас като гадно. Гадно. На кой има вкус? Не знам, на нещо като буламач. Някакви странни зеленчуци има вкус. Всяко е също... Не. Тути фрути. Какво беше моето? Аз какво взех? Няма повече такива. Да не беше нашарено. Да, тути фрути. А аз какво взех? Ти за някакво синьо. С точки. Добре. Е такова. Трябва го пробвам това. Малко хакваме, но не е проблем. Това е гадно. Нали? Да. За какво се обръщаш на така?
О, това трябва да е хубаво. Аз това не го харесвам. Какво е? Круша. Що? Изобщо не обичам круша. Ти какво взе? Аз не видях. Сигурно съм взела такова. О, много Сета. гадно ми е. Това трябва да е хубаво, но мен ми е гадно. Добре. Добре, бе, стига е само... Сополи ще ям така. Това е бимбо за чаленджа. Гнусните бомбони. Това е ужасно. Имаш сладоледи между другото. То... Само сополи има. О, мага. Добре, мой ред. Това е моето. Тия бомбони носи ли път по зъбите, бе? Зелен. Пак взе същото. Супол. Не. Лям. Не. Не е лям. Не е Това такова. кон си странния банан. Не е такова. Да. Много странен банан. Някакъв такъв. Още не е озрял. Нямам странно, бе. Добре. Моля. Да сваря очи. Това беше неговия, ако не го видяхте. Портокал. Да. Мой Не, това наистина има вкус на портокал. Или мандарина, не знам. Нещо подобно. цитрусово. Жълто. Топът е лайм. Банан и лайм са редовато. Например, само червените и сопол. Направо. Добре, значи той си го предсказа по някакъв начин. Сопол е. Не. Значи познай какво е. Червеното. Да. Само тия се редуват. Всяко нещо е сопол. Да. Ето вижте го, Иване, ти го виж. Оранжево. Портокал. Или мандарина. Виж колко цитрусово, много. Много хубаво. Той беше близо до това, което не харесва. Какво взех? Това не съм някакъв вкус на неозрял банан. Някакво такова подобно. И като цялото ни остава една кутия с гадни бомбони. Така като гледам. Повечето са вкусни, само... Да. Аре, питаме бяло. Айде. Взимай. Кокоч. Аз искам да затегнем малко артилерията и да вземем по едно сполче. Ай. Чукни. Той някакво чукаме, то ще е гадно. Ужасно. Оле. Ужасно. Бре хора. Ужас. Тъй се разтопи сладоледа, бе. Не знам.
Това ще е всичко за този клип. Ако ви е харесал, Палец дайте пръст нагоре. Абонирайте се за неговия канал, Съни Бро. Също така и за него. Ще го добавя отдолу в описанието. И приятен ден! Довиждане!